нова година. Що след нова година, като се дигне минималната работна заплата, ще е повече, няма да е 1300. Колко квадратна са? Ами тук е 3 на 4. Около 15. 4 на 3, аз ти казах Ябуко. Да, ама нали ви казах колко сложно, нали видяхте жените как работят? За 8 часов работен ден 5 см, не може и 5 жени работят на килима. Да, казвам. Кой ще даде 10 000 лева един килим, брат?